какво става YouTube? Аз съм Venom и днес ще снимам клип на CSGO тук с мен. Не който говори по скайпа, а тук точно при мен. Ама точно до мен е Георги Лу 2232. Днес няма да мога да играя компетитив, защото вижте, само още 6 дена. Затова ще играем нещо друго. Но ще играем casual. Casual трябва да чакам за да се спадне. Не! Еми все пак, то е като компетитива, но не печелиш ранг, само привейт ранг. Георги садна като ме видя скиновете, защото той има. И играем на Inferno. Най-тъпия мап. Когато стане гол отново, му дава гът. Найф. Си преместим микрофона малко. И започваме. От кои. Тапак! Извинете! Ще го извиня аз от училище. Идиот. Идиот. Ние не сме на училище. Идиот. 250 баланс. То си ма карамбиц. Въй. Той има карамбит. Искам карамбит. Ама искам да го вземе, за да видя какъв. Са. Нали. Сега той е тъх. Извинявай, ама. Хайде, взев страни го, бе, тъп! Тъпак. Idiot. Big idiot. Oh, come on, you're so cute. Can I adopt you? You're like 6, maybe? What the? No, should I have your 6? Защо? Не! Моля се! Моля! Идиот. Георги, ако се доближиш още малко. Събирай! О, катакомбас. Как може да се бада за компетитив? Окежал. Не бях влязал! Айде пак Инферно! Мразя този мап! Събирай! Георги няма повече да го каня у нас, обещавам ви. О, лагна. Аз съм просто SG. Катакомба! С Георги Риджа! Защото обича катакомбас. А няма катакомбас. Ха-ха-ха. Много бързо презарежда. Трябваш да го най-хвилиш. Знам. Това нещо не го направи. Не знам. Това нещо не го знам. Как не го прави? Хакер! Просто стреля точно. Ти си точен. С ирония. Човек, той току-що се отключа филъм с тебе. И те уби.
О, просто SSG, просто SSG! Но той просто беше нуб. Не. Просто аз съм просто SSG и не искаш да го признаеш, защото ти си нуб. Аз съм по-само. Георги, ти си просто с 5-7. И с Елга. Елга си нуб. Аз съм прото, не е такива оръжия. Тогава да станем, ще го хечатна. Ко? Трябва да си го хечатна, не от тук, като падне да си го хечатна. И ко? Ай ти го хедшотни. Ето. Да, един от там, ай спри да се смееш. Ти няма да го направиш по-добре. Да, знам. Ама нали ти се прогласявали за най-голямото про? А? Нали се прогласявали за Не най-голямото? съм най-голямото про. Нищо подобно не съм казал. Казах, че съм про с SG. Не, че съм най-голямото. Ти, Георги, верно си бил изключително тъп. Аз съм с SG. Да, това е. Това да си луп. Защо не го наесна бе тъп? Ико. Как не съм го най... Бъди са бе. О, не, я ви вече да малко точки. И ако някой е близо, как ще го убиеш, стане бе. Много. То си късна кила, че Не, двамата. няма с тебе не се броят точки. Борил са. А да, само ще се проблеми път. Ха-ха! Това беше яко. Това беше бот. А? Как да те хечата? Даже не го оцели. Знам. Сладов. Защо? Защо казах? Защо зареспалнах с Сладов? Виж, дори не го ударих, много тъпо. Трябваше да го найфна. Хо-хо-хо! Това беше полезно. Ела за кастрация. Ама те са ботове. Когато биеш с пистолет, ще дава повече точки. Трябва да го найфни. Той знаеш къде съм. Щях да го найфна. Много найфни, когато е лично. Лагна. Ама пак го убих. То беше пълно такова. Стига сега, стига. То беше пълен бот. Да, знам. Не, човек. Дали? Ще домине това. Това е вау! Знам. Какво правиш отдолу? Орак Бабама. Вместо Барак Обама, Орак Абама. Това е името. Евър. Найшот май ас. Ето се, вау. Орак. О, защо ми лагала? Бабама. Орак бабама. Бабама. О, моето ЮМП, моето ЮМП! Двете оръжия са ми с скин, щеш да е яко да имам нож. С скин да. Карамбит. Карамбит. Какво? Знаеш, че го купя...
Ако купя 30 хрома 2 кейс, на някоя ще ми се падне нож. Няма как. Добре. О, това беше епичен хед. Ето при това с снуп. Точките в другия отбор са много човек. Прав си. Освен и то с първия. Да. 631 точки, човек. 431. А взима остатък. Да. Това ще струва минимум 100 евро. Не лева. Да, ясно. То не беше алко, както ти кажеш. О! И си върна. Това беше прото на първо място. Готине. Просто на... Моля ти се. Това се кръска името като първата дума, на които казват орките. Гъмбъл. Не. Орките. Халамара Абалан. Халамара Абалан. Ето с му ги пакила и почна да го стреля. О, моето любимо Ака. Ака. Ака ми са! Мразя Ака! Ще омразя шакането, бе. Абе, че ще омразя шакането. Не знам. То си едно с едно на тванчето, че... Ммм. С едно на тванчето си тръгна, разбираш ли? Най-епичко. Съвсем пи, човек! Сега, кой искаш? ГГ вирус. GG вирус. Много малко. Тук се печелят много малко. Знаеш колко струва една фешън кейс? 50 евро. Ти добре ли си? Ок ли си? Ок? Малко ок ли си? Колко сте, кажи? 1,59. Нали са най-рядките кутии, бе? Най-рядкия нож! Так, ти е най-рядката. Не, Срещаната. не. Шопа вече е добавена. Аз тя да ползвам туалетна. Много. Май да. Георги иска компот! На сестра ми. Не трябваше да ги отваря. О, ужас. Тук ще... Ха-ха-ха! Как? Вижте на колко е! Ви пак ся големи прота се изкарахте. Мразя протата.
Бази. МК. Бази. Базилик. МК. МК Базилик. Въй, тази МК струва минимум. Как няма да мога, бе? Много ма не, ребят. Сега ще ги... Скоп! Гого! Направих ноунскоп! АВП! Знаеш колко е трудно? Много е трудно. Това е бот, човек. Как не мога да пи бот, бе? Да, бе, бот. Би бот? Можех да го ноунскопна. Вие пак сега. Защо? То се кръстил Гъмбо. Гъмбо! Да, бе! Убийте ма! Защо, Гейбан? Ноунскоп, отново Гого! Браво. Идвам и аз стрелям и го ноунскопвам. Представяш ли? Щеше да е яко. Ти базикаш ли с мен? Значи ще ми люк ходиш. Не. Опа. Значи как може да чуем за 30 дилан, бе? Еми, ауто снайпер много. Сега снайпер много, бе, аз не знам. Нико. Това ще на компетитив ги взимам. Те са полезни на компетитив. Да, обаче сега справя от снайпер. Гъмбо! Тръгнаеш ли го? Не, виж, че като мръдни... Гейбан ма мрази! Гей... Това е знаеш какво казва. Не знаеш какво казва? Какво? Гей. Казах Гейбан, не му ли чу? Напротив, след това каза гей. Казах Гейбан. Напротив. Добре бе, Гейбан. Добре бе! Като ми не иска. Този клип ще е много дълъг. Говоря
хора, под всеки да ви кажа, трябва да те капчета. Днеска не ми е ден. Днеска не ми е ден. Добре, разбирам го. Ха-ха! О, лагна. То много ясно. Still dominate! Пада ти са! Като закачаш с смак 10 гола. Добре, то съм го видя. О! Нали? Охо! Шмакнайфаш ли, бе? Гебах му кила. Видях ги. Как изкочи от нищото? Ти не знаеш, че си рано да успаваш. Да, ама... Охо, този ме спаси. Bad boy, thanks. Хо, честита Коледа. Не си в класацията. На, ето та. Ще ми гепа киловете. Той. Аз ще му гепам ладата. Гого! Ето си макът на Devilfish 50. Тото е приблизил и явно не е най-честно. Ми то е най-ефтино, по принцип. Да успях. Това го спаси. Нали? Това ме спаси. Не го спаси. От? От умиране. Що? Аз съм на 17. Как така са на 17, че? То спечели браво, Кейс. Пъласа, да. Ще тук с Мейси спас. Тук мирише на лак. Не го отваряй това горо, шишенце. Не го отваряй. Ще замириш на лак. Аз го ударих. Значи от отбора на по-силния. Къде? Ай, тук. Не, че и да са килня. С стат трак. Го. Ти ли си се напаси? Сигурно не го през така стена. Да, знам. Защо стреляш през стената? Не знам. Нямам друго освен 5-7. Не, че. Гого, имаш конкуренция. 5-7. Напротив, защото беше малко. А я в петите половина просто стряна в точния момент. Да, браво. Не, бро съм про с
Не, че съм про, просто с такива пистолетчета съм добър. Не, то се е вау. Да знаеш, че ще дойда оттам. Знаеш, че ще дойда оттам. Споко, ма, аз съм да финки. Ха! Голямо момче. Нали? Това е скупи 250. От е тъп. Имам дъбъл поинт. Спи 250. Да. Не, Знам. Ауто снайпер нуби, пак го убих. да. О. Е, това да си нуба на нуб аут снайпер. Е, сега. Вот и не. Оу. Да си нуб с ауто снайпер е да си нубът на нубовете с ауто снайпер. С ауто снайпер нуб, аз го знам. Нова. Е. Нова. Кво? Не искам нова, мразя нова. И пак взех нова. Ето, виж, мразя нова. Е, това е да си нуб с нова. Не, по принцип новата си е... Yes! What yes, guys, please? Много са тъпи. Не, това да си нуб. Какво исках да го найфна? Спри! Ти няма да го направиш по-добре. Ай, мълчи сега. Ще да си държа пистолета. Аз исках да го найфна. Нямаш да успееш. Щях. Shut up! Да, човек. Кой ми ги е пакила? Ще им плантнат на бито. За тебе. Не, човек, трябва да се чува, трябва да гледаш картата. Трябва от време на време да гледаш картата. Чули? Един тук видях. И едно не му взех. Дабъл понт ли има с P250? Плюс 6 точки. Къде учи детос? Супермен. Айсък Стартрак, знаеш колко е радък? Какво? Айсък Стартрак, знаеш колко е радък? Колко? Стартрак Айсък. Знаеш ли какво? Знаеш. Нали? Тихо! Без коментар. Знам. И той го убивам. Това е хакера! Отблъсква патроните. Това е плота на ножа. Едно не ми взе. Напротив, ти го беше запещил. И какво? Можеш да ма много скопни саве 5. Да, не е точен.
Охо-хо! Весела! Опа! Хубаво от на Глока е, че има повече патрони и зарежда по-бързо. Презарежда по-бързо. Глок 18. Еми той и 5-7 няма толкова с патрони. Сега един отзад, един отпред. Ето са много скъп. Исках да го нафиг. Къде отиваш? Не знам. Къде? А, да. Аз ще оставя долу. Хайде бързо, някой да убие с USB, моля ти са, моля ти са! Там един. Долу! Още една минута и 3 и 2, още една минута и 10 секунди. И свършва клипа. И ако спечеля нещо, ще е още по-хубаво. Ще завърша клипа с песен. Едва ли. Така, с карчето. Какво да направя, че ми дава? Виж, че ми дава дабълка. Човек там пише, че е плюс 5, обаче тук пише, че е плюс 4. Грешка. Сега ще много сколп на кокошката. Това беше от нас, мили дами и господа, до ново да се... Махни ме! Нали кажа, че... Не! Хлама 2! Браво. О, ще завърша клипа с хубава... Не. Да, с хубава песничка! Сега. Ще подам за 2 и нещо. Напротив. Кристиан ли път подаде хромакейс за 3? За 3 евра. Ага. Така. Така. На пазара, ако продадеш от пазара. Сега. Чай, някой ме звъни. Добре, върнах се и сега ще завършим с всяка песничка. I saw the boot broken.
Look at that booty, show me the booty. Give me the booty, I want the booty. Back up the booty, I need the booty. I like the booty, oh what a booty. Shaking that booty, I saw the booty. I want the booty, Lord what a booty. Bring on the booty, give up the booty. Loving the booty, round booty. Down for the booty, I want the booty. Hunting the booty, chasing the booty. Casing the booty, getting the booty. Beautiful booty, smoking booty. Talk to the booty, more booty. Fine booty, look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty, back up the booty. Give up the booty. Добре, и това беше краят на този клип. Bring on the booty, give up the booty, loving The the booty, booty, round round booty, down for the the booty, I want the booty, hunting the booty, chasing the booty, casing the booty, getting the booty, beautiful booty, smoking booty, talk to the booty, oh booty, fine booty, look at that booty, show me the booty, hit the booty, learn the booty. back up the booty, I Добре, и това беше краят на клипа. Надявам се да ви е харесал. Той е един от най-хубавите. Хрома 2 кейс! Добре. Да се успокоя. Да се успокоим. Айде, зареждай! Добре, нещо ми бърна шопа, не знам какво стана. Не става, човек. Айде. Добре, Ти не скайпът от бъдещето. не ще се бърна, макар и следващия път ще го оправя. И следващия път пред вас ще отворя ето тази кутия. Когато ми се оправи шопа, ще продам тази за 2 евро. Аз отделно имам още 1 евро. Ще купя ключ за тази. Ето толкова струва един ключ. Аз колко имам? Ето, имам 84 евро. И ще отворя пред вас. Добре, сега, знам за какво да се молим. Нож. Ave péssimo. Auga Chameleon или как така се чете. Ака Redline. Тригон. Да не се молим за Хевангард, имам го. Sandstorm не искам. Терайн не го искам. UMP Корал не го искам. Какъв ти корал, бе? Корпорал. Сори сега, става грешки. Човек не може, бе. Не. Аз сетих се. Нещо ми бъгна шопа, ама как е следващия път ще го правя. И това беше от мен, мили дами и господа. И довиждане.